Здравейте хора, аз съм The Shadow Master. Имам един епизод на Brawl Stars. Само че сега виждате как съм пуснал камерата. Сигурно. Сега ще ме гледате как играя. Чакайте само да преместя. Искам да преместя камерата, за да му... да не ми пречи да се играе. И преди малко искам да ви покажа. Чакайте. Виждате, купил съм си Open Stage Gem. Преди малко от таблета, от един таблет, който двамата с батко ми го ползваме. Виждате, тук има една шопа, една фри малка кутийка. И вижте какво ми се падна. Падна ми Карл от таблета на базата ми. И да. Само това исках да ви покажа, а другото ще го запазим за епизод. Както виждате, както виждате, сега сигурно ще видите, че имам 8 тикета, 73 джем, 83 стотинки и 9 джема. Останах само с 9 джема, защото ето тук на тази оферта, където пише едно, където пише за 30 джема 1 паунд. Си я купих, това е сравнително някъде към 3 лева. Е сигурно, взех 30 джема, има възможност да си купя един от тия биг боксове или да се взема някакъв скин. Аз избрах да се взема скина на Елприм. Ако си чуете защо правя така, просто както виждате, отивам в шопа и трябва да натисна ето тук. Трябва да натисна трябва да натисна ето тук на шоп и така вие виждате как аз си таком. Така че се опитам така да натисна. Ще ме гледате малко, просто натискам шоп. Много да се правя. Ето ми прекрасно пръщи. Тия сме дрънкали, че 2 минути само в дрънкане. Сега ще поиграм малко с Елпримо. Моля ви, ударете един лайк и се абонирайте за канала ми. Скоро ще направя едно видео по случай 6, 7, 8 абоната. Защото не знам който се е абонирал за мене, да знае, че може да не съм написал в коментарите, че да му изпратя сърца, но всеки, който се абонира за мене, пращам му сърца. В момента не мога да направя сърце, защото в момента игра. Чакайте набързо, който се е абонирал сърце. Айде сега да играем. Както виждате, играем Франк и Елпримо. Сега виждате как това Дайнамайт не прави на нищо и не убива. Като е тук Дайнамайт. И който не знае, мога да запиша някой епизод от този таблет. Пишете долу в коментарите да искате да снимам от този таблет. Чакайте. Тук стана звук. В момента не виждате на камерата. Виждате както звуква Дайнамайт, само хвърля динамичи. Като тук Дайнамайт. Има логика.
очаквайте другия епизод. Ако не знаете, може да има епизод, в който ще правим бокс опенинг. И ако пишете на този клип или на някой друг клип в коментарите или в коментарите на самия канал, може да има коментар на канала, не знам. Може да напишете защо не си правил клипи толкова и Brawl Stars, искаме други игри, давай снимай. Може някой да пишат това долу в коментарите, но да знаете. За следващия път съм подготвил хубави игри, с които ще играем и ще записваме с епизоди. И виждате ли тая кутийка? Тая кутийка ви казвам, ако не събера повече от 5 кутии, ако не събера повече от 5 кутии, следващия път трябва да събера 60 кутии. Но за този епизод няма да отваряме този бокс, защото искаме малко поне да си помогнем. И аз съм хакер, защото след един ден и 15 часа излиза Robo Rumble. Чакайте да мръдна камерата. Айде, започваме игра. Сега ще играем се опремо на Brawl Ball. Като виждате, имаме Лезо, Опремо и Кол. Не е зле, честно казвам. Ерплимо! Знам, че не се казва Ерплимо, но просто аз се казва лигави и му викам. Ади бе, Пени! Пенка! Баба Пенка! Пени, баба Пенка! Ей, баба Пенка! Баба Пенка ме уби! Ей, баба Пенка! Колта е нуп! Пишете долу в коментарите хаштаг Колта е нуп! И не говоря, че съм не герой Колта е нуп. Говоря, че съотборника ми е този. Той да си не мога да прочна името. Шурис, човек, го наричам Пурис. Юриса, т.е. Колта. Той в момента е нупче и не знае как да играе. Аз си грица. И очаквайте да има скоро епизоди на други игри. Това знам, че го повторих около 1000 пъти, но просто искам да ви кажа, моля ви, ударите един лайк и се абонирайте за канала, защото искам да пораснем, канала ми да порасне. Аз друг ти обяснявам, ви сте вкарала гол! Ей! Ако не сте видяли резултата, 1-1. Току-що камерата я бръдна. И вече знам, че не трябва да вземам Ел Примо за Brawl Ball. И... Първаме! Износиха ме, признавам си. Износиха ме тази игра. Ако видите победа, 5 купичка, така добре, помня, това е. Сега мислим малко да поиграем с Франк, защото е на 5 купи и стане 10 ранг. Така един друг шоудаун. Ще изиграем може би един джемграб или един хайст и приключваме купа, защото вече е 9 минути. Съжалявам, че епизодите ги правят толкова дълги. Или не, всъщност ще изиграем една игра на джемграб и това ще е за епизода, защото ще са твърде дълги епизодите.
Това е там тъпа. И сега се чуете защо не вземам пауъръпите. Просто чакам моят съотборник да ги вземе, за да може и той да има колкото мене. Това не го предвидих. Сега пишете хаштаг Ванковецът. Тук не го предвидих. Трябваше да се взема. Тъп, Ванко, тъп! Може би сега да имам 6 пауъръпа. Но не. Тъп. Мисля, че тази игра просто се бава с нея. И хора, съжалявам, сега ще играм един джем град. Чакайте. Упс! Така. И ще играем на... Това е доброк. И ако си чуете защо не е камерата, виждате ли го примерно? Чакайте. Като натисна на картата и ей това хиксче. Чакайте. И ето това хиксче, което е отгоре на мене. Просто ей така го закривам с камерата и вие не виждате. Затова първо ще натиснем ей така. Сега ще играем в Брок. Първо чакайте да има още епизоди. И това оказвам 1000 пъти нарочно, защото от доста време не съм снимал крепостно казано. Имах проблеми с училище, имах лични проблеми. И просто другата причина е, че просто не се играеше. Gotta get that loot. Давай, Роза! Бъди Наруто! Давай, Роза! Туш! Абе, ей, ти Розата ли ще биш, бе? Вижте, моля ви се, как чистите ми джемчето. Мазно. Их, те вземам сега джемото, което е добре. Gotta get that loot. Става ми фейси. Абе, ей, майна. Много съм так. Бега. О, джила е много добър. Айде, победихме, както виждате. Така че победихме 6 купи. И само да вземем наградата и приключваме. Така, 50 coins. И да, хора, съжалявам. Казах, че няма да отварям този бокс, но... Да. Хора, аз бях The Shadow Master. Абонирайте за канала ми, оставете по един лайк и